Добро утро в тази ледена понеделнишка снежна сутрин. Аз съм София Йотова от Фуди Булевард и много бързо ще ви покажа как да си направите едни спаначени лимецови палачинки с кокосово масло и ленено семе. Това са продуктите, които ни трябват, а приготвянето ще отнеме не повече от 5 минути. Този чопър е най-верният ми помощник в кухнята. С него приготвям повечето от закуските си, защото ми позволява буквално за секунди да пасирам всички продукти, които ми трябват. Понеже днес съм решила да закусвам палачинки, сложих продуктите, които ви показах по-рано, а това всъщност са 2 яйца, половин чайна лъжичка кокосово масло, около една супена лъжица ленено семе, около 30 грама от лимецовото брашно и 2 шепи спанак или някакви пресни зелени, които имате. Останалото кокосово масло, което е около още половин чайна лъжичка, слагам върху тигана, за да може да се омазни лекичко и там всъщност ще печем палачинките. Пасираме, печем, овкусяваме и сме готови. Пропуснах да кажа, че сложих и съвсем малко оризово мляко, което в случая използвам, за да може да стане по-лесно блендирането. Разбира се, няма нужда да го използвате, тъй като сместа така или иначе е достатъчно рядка. В този си вид не изглежда много привлекателно, но сега ще преминем към изпичането на палачинките. Ето това е тигана, в който съм сложила съвсем малко кокосово масло, което сега ще се разтопи и започваме да правим палачинките. Прехвърлих моята смес за палачинки в ето този съд, който виждате, защото е много по-удобен за порциониране върху тигана. Виждате 4 от моите мини палачинки, макар моя най-почетен дегустатор упорито да отказва да ги нарича палачинки, защото не са като онези класическите. За мен това е една прекрасна, перфектна закуска, която много ми напомня на онази от детството, но освен всичко друго е и здравословна. Както видяхте, в тези сложихме яйца, сложихме малко здравословна мазнина, сложихме въглехидрат, сложихме изобщо неща, които всъщност правят страхотен вкус. Можем да овкусим по всякакъв начин, с мед, с агаве, с някакъв плод. Засищани за часове наред и наистина са много лесни за употреба. Сега ще видите как ще ги обърна за секунди и от тази смес ще се получат може би около 10-12 мини палачинки с такъв размер. Ето така изглежда моята закуска, нашата закуска, тази, която ще поднеса на най-почетния дегустатор след малко. Излязоха 14 палачинки от сместа, която бях приготвила. И както виждате, поръсила съм ги с съвсем малко мед. Това са натрошени ядки с смлени сушени смокини и малко нар за леко кисела нотка. Всъщност това е една прекрасна балансирана закуска, защото аз се стремя винаги в закуските ми да има протеини, мазнини и въглехидрати, така че да имам достатъчно енергия и да съм сита до обяд. И това е наистина една чудесна закуска за двама души, която се приготвя за 10 минути. Видяхте с колко малко продукти и всъщност може да я вкусите по всякакъв начин, защото дори солени някакви добавки са подходящи, понеже няма нищо сладко в основните продукти. Надявам се, че закуската ще ви хареса. Хубав ден и до скоро!